и отиваме в пианетката да потанцуваме малко с малките гномчета. Пречетата! Оле, Боже! Браво! Така, реших да направя едни мъфини, като се оказа, че нямам ванилия, но пък вместо ще сложа какао и канела. Аз обичам канела и като цяло напомня за Коледа. Ще бъдат постни, тъй като аз постя, няма да имам никакви млечни продукти. Ще си използваме ето тези и ето тази форма. Хайде да видим какво ще стане. За тази бърза и лесна рецепта ще ни трябва една купа и се взимаме бананите, като ягодата са по-озрели, от по-лесно се мачка и като цяло и банановите палачинки обичам да готвя с ниш. По принцип по рецепта са 2 банана, ама я чтура 3. По принцип съм от людето, дето гарам не обича да готвя нещо по рецепта и сега съм малко извън нея, ама пък като сложиш къща любов, винаги се получава нещо съвсем благо. И така, намачкувам бананите. Па я искам да направя малко по-голема бройка. Така, намачкувам. И сетне, че добава и млекото. По принцип я ползвам растително млеко в момента от поста. И не мога да ползвам обикновено, но предполагам, че може да ползвате обикновено, не е много драма. И аз за пръв път ще правя такива словесни ядки, макар че много прилича на банановия хляб самата рецепта, тъй като мога да кажа гордо, че съм специалист в нея. И така, турам хубаво това да го намачкаме, да стане хубава пастичка. Качествено пюренце, което вика. Така, сетне, че добавям млекото и че го разбъркаме широко. Може да сложите и ванилия, ама я тук ще осъзна, че няма ванилия в момента, в който починаеш да правя цялата рецепта. И така, намачкай много, я така иска стана много пюренце. Тураме сетне млекото. По принцип, по рецептата, която ще ви остава, е половин чаша мляко, обаче я малко прекалих и че тура малко повече. А като цяло от всичко слагам по малко повече, така че не че е в много голема драма. И така бъркам много. Тъй като от моите червейдеца я обичам така да има блачко, чтура и малко от банани, чтура малко какао, по принцип около една лъжичка чтура. Ще сложа малко канела за разкош. Така. И една лъжичка бабка да се слага. Така. Разбъркувам много. И аз се сетих, че мога да добавя и малко протеинче. Сега да се взема. Една лъжичка, че се взема. И добавям весените ядки. Започвам да бъркам, докато не стане облутисто. Разбърквам много, дрежа малко
и че напръсквам самите формички с кокосов спрей, за да не залепнат. Може да ги намажете и кокосово масло. И сега започвам да слагам в формите. И се надяваме да стане благо. Гледам да не ги пъна в много, от тия, че са поиздуяни. И така, мафините са готови да влезат в хладилника. Ами така, мили хора, като правиш 1000 неща едновременно, изгаряш малко кексчетата. Пак сме пред картите. Това, което чувате е пералнята, но това е положението, съжалявам. Сега, какво ли да си изберем днес? Стига да не ме прати да ходя на пътешествие. Всичко друго е окей. Ето това, примерно. Нещо не виждам без очила. Своята история, праска с превърни и един ден на детето си я подари. Това беше една от най-любимите ми карти, между другото. Така че ще си я взема с кеф. Така, аз си ги събирам. Ето тук на бюрото си имам две бурканчета. Ако ви е интересно, ще ви разкажа малко повече за тази техника. Ако не се лъжа, някъде съм разказвала. Но тя ги използвам за постигане на цели. И общо взето, когато успея да направя някаква стъпка към целта си, слагам в плюсчето. Ето това, даже тук има такива цветни листчета, а когато не съм в минусчето и накрая си имам награда. Ако успея да си постигна целта и да направя достатъчно крачки към нея. Докато монтирам клипчето, стоя и осъзнавам, че в този влог аз почти никъде не се виждам. Но нищо де, здраве да е. Надявам се да ви било интересно и днеска, въпреки изгорените мъфини. Между другото станаха супер вкусни. Така че не винаги това, което не изглежда толкова добре, всъщност е толкова лошо, колкото си мислим. И да, сега ви оставям. Пожелавам ви прекрасна вечер и ще се видим утре.